Магдалена Манчева е неколкократна носителка на международното лауреатско отличие, най-добър учител и победителка в международният Пушкински конкурс за педагози. Като писателка има зад гърба си вече 10 художествени книги за здравата връзка между училището и живота. Книгата «Повест за училището» е художествена, отразява живота и атмосферата в училище, в което учат заедно деца от различни етноси. Също така показва радостите и трудностите на учителите в житейски и професионален план. Как да се излиза от сложни ситуации и как да работят с така наречените трудни деца. Книгата ми е написана в модерния напоследък стил non-fiction, който ще рече едно към едно с действителността. Като съм се стремяла да го няма този жаргонен език. Четивото е интересно както за ученици, така и за учители. Едните ще видят себе си като в огледало и ще им даде повод за размишления, а за другите книгата е една морална подкрепа. И учителката, главния герой, отива един ден да разгледа забележителностите на селото. И естествено след нея цяла върволица деца я съпровождат и обясняват сега, а там гледат диви прасета и мисирки, съобщи един. Не са мисирки, а фазани, поправи го друг. Магдалена Манчева отправи послание към студентите на филиала на Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методи. Госпожо, вие сте the best. Пожелавам ви и на вас да чувате тая дума, тая похвала. На срещата по повод представянето на новата книга на Магдалена Манчева «Повест за училището» присъстваха студенти, преподаватели и гости на филиала на Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий.